stop again. Čaj, čo to mali tam bude? Pačka rozchýlajú. Môj to je pustné to, nele? Ja zostajem prv. Thank you.
Myslíš si, jo? Jsme tam nějaký lidi. A jeho? Před nás? Tam či zdal, jak dostihneme do něho. Mi je jedna kabinka. Докажи ми до нея. Ей, поне малкия освен. Или по една кабина, ако искаш. Или по кабината. Вижте, и тук има една кабина и е там има една кабина. Далечината. Просто трябва по някакъв начин да се качим. Идаме и надясна кабината, виж? Кабината ли отива? Да. Или в лифта, че ставам по връзка. А не, кабината е връзка. Давай накъде ти, ще съм за те. Това е радо къде?